Здравейте, приятели! Казвам се Ангел Георгиев и съм управител на Братя Георгиеви ЕООД от град Варна. Фирмата, която ръководя, се занимава с хидроизолации в гражданското и промишлено строителство. Създадена е от мен и моята съпруга Еми през 2000-та година и вече 26 години продължаваме с нашата дейност. Искам да благодаря на съпругата си за цялото това търпение и разбиране през всички тези години, защото тя е била човека, който винаги е бил зад гърба ми. Да благодаря на прекрасните ни дъщери Магдалена и Стиляна, които имат също така немалък принос в развитието и дейността на нашата семейна фирма. Не искам да пропускам на следващо място и моите колеги, едни изключителни професионалисти от офиса, от ПТО-то и от хората, които работят на терен навън по обектите. Целта на нашето видео днес е, реших да направя, отдавна го мисля това нещо, но най-сетне се престраших и обявих първия курс, който е с изключително практическа насоченост за работа с хидроизолационни системи, а именно хидроизолационните ПВЦ и ТПО мембрани. В тая връзка искам да благодаря още един път и на моите колеги, на тези изключителни професионалисти, с които продължаваме и до ден днешен да работим. Предметът на нашето видео днеска, на нашия курс, ще бъде базовите възли, детайлите и монтажа на хидроизолационните покрития, които ще се опитаме да покажем и ще се опитаме да научим първите наши курсисти, двама мотивирани младежи, които искат да се занимават с тая дейност. Изключително съм горд и съм щастлив, че има желаещи, на които аз мога да предам моя скромен опит и пак ще кажа в чисто практическата насоченост на работата. Надявам се, че видеото ще ви хареса и ако имате въпроси, може да се обърнете към нас чрез контактите, които ще видите по-долу в описанието. Приключваме разговорите, приключваме представянето и се залавяме за работа. По-здраво. Добре. Това е някакво точково заваряване, то ти е готово. Лекичко. Толкова. Хубаво навън заваляте. Включаваме цялата пиличка. Ако е паднала, леко настрани се изтърква. Значи отключаваме, монтираме. Тази машина как се движи за разлика от друга. Когато разкроявате покрива, примерно ако това нещо го разделиме на две, няма да дърпаш, ще откриде. Лекичко. Гледай, оп. Само ще обърнем хидрото долу. Вземаме тук един колитал. Първия път слагаме лайсната, педалите натискаме. Така, важно. Трябва да е това положението. Това не измерваме разстоянието. Завърш. Да. Просто ни го къде. Стопляме го и отива тук. Виждаш ли околко? И тогава тази лайсна трябва да бъде така. Това нещо ще го отдаваме. Този палец трябва да контактува ето тук. Изключваме в момента. Имаха контактуването тук. Айде, следя. Има идея. 2, 4. Каква е? Чертай, давай тук. 24 и 1, 2 там. Първо минаваме тук.
Видяхте ли какво стана? Да. А тук нищо не мърда, нагоре-надолу. Долу, не горе. Колашната да върви. Не само качествено, но работиме и както трябва. Едно, две, три. Търте. Едно, две. Полека. Готово. Този едно, виждаш ли? След точката почва. Така не може. Така сега завинтваш тук. Така го наклоня. И да го направя на парцали, не му пречи. Виждаш ли? Това не трябва да излиза нагоре, всичко трябва да е тук. Това трябва да е пълнител. Разбра? Единият вариант е този, другия вариант е този. Тук ще направиш една точка. Това искам да правиш. Спокойно, няма да се бързи. Натискаш да махнем една част от тук насам. Така, това трябва да ви стане насам. Първо трябва да завариш това парче, което е под лявата ръка. Това няма нищо общо с това. Точно така. Довършим. Няма да бързаш, спокойно работи. Сега почи връз това лека, бързо, много нагряваш. Путаш дюзата да видиш вътрешните шефта, леко. Да видиш балона как ще си го оправиш сам. Да, така, загрявай. Да, ще работи. Това е едно, това казвате не, това е три. Така, по-добре така. Значи много нежно. Готово. Това е. Браво. Без да отваряш. Дюзата до пръста дан. Да го служи. Отпушката да се концентрираме. Бързо. Значи и направи другата половина. Нищо не може да стане. Внимателно. Направо станахте царе. Не му движи валяка, оставка си така. Тоест може в реално време да се следи параметрите на заваръчната шилка. След като си достигне параметрите, така, или леко ще наклоним машината, или директно ще я сложим. Така, не 470 градуса по цел. Въпното колелото, колелито към машината, така трябва да бъде. 3, 4, почваме. Какво е рупа? Обезкучавай здраво. Криско. Ето вкусата, която е по-скала. Труда. Да, речи си я витър. Представите много малко така. Така. Дърпай. Яс? Завареното не се къса от заварката, къса от основния материал. Ако не си къпираш инструмента, оставаш без заплата. Тук отиваме и тук директно ще плюс-минус дигаме. Малко за работа, нормалния път много за на ръка. Това е едната ни проверка. Просто я помня, умия пише.
трябва да имаш малко разстояние. Леки точки правиш само. Направи си го, казахме, че не бързаме. Ето така. И го дръж. От валяка да бъде машината. Ти тръв послага, ти гроз. Правиш да? Да, и така да го изкараш. Броиш откъпа, сега леко ще отвориш. Готово. Хем здраво да стане, хем готово да стане. Така. Обаче, ако това не го направите като хората, ще имате много големи ядки. Взимаме черешката на нашата торта. Си монтираме шапката, която на нас ни дава да вършим ядък на комина. И сега трябва да разглобим. Разглобяваме. Даже ще ми е по-трудно да разглобим. Макс, ма направи? Не те развали колата работа, ама. Да, доверявам. Последния шеф, финалния. Идеш. Слагаш, казах ми, валяка тук. И на 100% въздух. Стъпвай с крака малко по-близо до онова колело. Да. Добре. Браво. Мистер Хидроизолация. Здравейте, приятели, отново. За тези, които не ме познават или не са гледали началото на нашето видео, аз се казвам Ангел Георгиев и съм от Брати Георгиеви ЕООД град Варна. Искам с много голямо задоволство да споделя пред всички ви, че завършихме успешно първият курс, практически курс за работа с хидроизолационни мембрани, в частност ще кажа ПВЦ и ТПО. Курс, който беше много добре и организиран, да кажа, но най-приятната изненада, така за един човек на моите години и със скромния опит, който имам, това е да видя как млади хора са толкова мотивирани и как с отговорност подхождат към поставените задачи, за да намериме общото решение и да направиме двама млади хора, едни истински млади специалисти. Много съм благодарен за което. Моите поздравления към двамата ми студенти Румен и Марк. Момчетата се справиха невероятно. Искам само да кажа, че това беше наистина базов практически курс, където ние разгледахме възможно най-много детайли, почти 100%, да кажа, при практическото осъществяване на монтажа на хидроизолационните мембрани. Минахме през основните неща, като параметри технически на заваряване на термопласти, като разкоряване на мембрани, като огледи на самия покрив, като задача, която трябва да изпълним. Направихме достатъчен брой тренировки. Също така направихме
на нашите малки образци, които са зад гърба ми. Направихме няколко детайла и момчетата се справиха невероятно. Затова ще продължаваме в този дух и ако има нови желаещи младежи или хора без значение на пол и възраст, в описанието под видеото могат да намерят нашите координати, да се свържат с нас, за да обясним условията относно провеждането на последващите курсове. Така че ще очаквам от вас това. Моля, напишете в коментарите си вашето мнение от това, което ще видите и станете абонати на YouTube канала на фирмата, за да можете да ни подкрепите и ние в същото време да имаме мотивацията, последващата, за да продължаваме да правим подобни видеоклипове. Така, а сега искам да поканя при мен първите ми ученици, за да мога на всеки един от тях ще дам не сертификат, това е едно удостоверение, че са преминали практическия базов курс на фирма Братя Георгиеви в учебния център на фирмата в град Варна. Казвам удостоверение, а не сертификат, защото в началото мисля, че ви казах, че аз съм сертифициран заварчик на термопластия на европейско ниво. Може би нямам лайсенза, т.е. лиценза да преподавам, но съвсем спокойно мога да помагам чисто практически на хора, които искат да се занимават с подобен вид дейност. Това е. Нека да заповяда сега при мен Румен Чавдаров. Румене, давам ти това удостоверение, защото вие сте първите двама. За мен е голяма чест това нещо. Благодаря за желанието, благодаря за мотивацията и ти пожелавам, моето момче, един успех. Пожелавам ти добра работа и спокойни нощи, без да ти звъни телефона. Благодаря много. Заповядай. Така и след това идва един младеж. Само пропуснах да кажа, че Румен е на 36 години, а тук има едно младо момче, което също така много добро впечатление ми направи. Това е Марк Иванов. Марк, заповядай. Така, искам да те поздравя и теб също. Справихте се и двамата повече от блестящо. Това го казвам съвсем отговорно. И на теб ти пожелавам тая мотивация и този младежки план, който имаш, да те подкрепя, да те поддържа, за да станеш още по-добър. Защото ние в момента направихме едно обучение, но самообучението продължава, докато можем да се движим и да работим. Заповядай, за мен е огромно удоволствие. Заповядай. Така. Това беше, приятели, всичко. Надявам се да ви е харесало, да не сме ви оттекчили. Пожелавам ви и на вас успех и всичко най-хубаво. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Марк Иванов, съм част от екипа на Хидроексперт БГ град Варна и участвам в обучението на Братя Георгиеви за хидроизолации, за да посъвършенствам уменията си и знанията, които имах до сега. Честно казвам, съм доста очарован. Обучението беше много добре организирано. Има страшно много практически примери, които са най-важни в нашата сфера и честно казвам, мога само да бъда благодарен за всичко много, което научих. Мога силно да го препоръчам. Здравейте, казвам се Румен Чавдаров и съм управител на строителна фирма Мултистрой РХ ЕОД град Шумен. Фирмата ни се занимава с строителство, решихме да добавим още една дейност към дейности, които извършваме. И това е хидроизолации на покриви с ТПО и ПВЦ мембрани. От приятели научих за господин Георгиев, обадих се и се записах, за да може да участвам в първия му курс, който организира. Много съм доволен, очарован съм от практическите занятия, наистина не пести знания. Господин Георгиев е много добър в тази работа и сега с самоувереност аз мога да отида, да се свърша работа качествено и да не мисля да мога да спя спокойно вечер, като се прибера, за което съм много благодарен. Благодаря.
снимаш. Колко скачаш, аз му казах. Това не е професионално. Така, внимателно. Само, че объркахме страниците. Упс, сори. Натискай, ама здраво натискай. Аз какво ти казах, бе? Трябва до тук 35 см. Материал в гаража, лукор, тук няколко парчета и тъй, иначе няма да стане твоята работа. Ей, тук трябва да ви стане, окей? Да. Вая! От край до край. Ще сложа ръкавиците, че ще изглежда. Добър ден. Право само. Това е. Спокойно имаш да търкаляш назад и да спреш и тук някъде. Почвай. Достатъчно. Много хубаво много стана. Ей, що толкова съм се чепил?